Виждаш ли сега, те кофи преди 2 дена бяха пълни, преди да ги изпразнат. Гледай, около тях вятъра какво е разнесъл. Малко по-нагоре има гробища. В момента съм на изходната част на Велинград. Има живущи тук блок. А и там долу, в далечината, е циганския катун и мизерията. Вижда се какво са направили. Всичко това там е мръсотия. Да, и това е само едно малко планинско градче, което уж би следвало, тъй като е курортно, да е чистичко. Ама виждате, че не само брат Мангал прави тия работи, ами ги правиме ние. Също ние. Свине сме си ние.